Като най-беззащитни, децата са най-честата жертва на насилие, както в семейството, така и в училище, така и на улицата. Последствията от това могат да ви рефлектират върху цялото общество, защото децата могат да копират подобно поведение и един ден самите те да се превърнат в насилници. Има ли много деца, които са станали жертви на насилие във Варна и какви грижи се полагат за мълчуганите, които са станали обект на различните видове насилие и агресия? За това ще разговаряме в следващите минути от предаването с госпожа Анна Конукова, която е ръководител на отдел за крила на детето към дирекция социално подпомагане в нашия град. Нека видим какво ще ни сподели тя. Госпожо Конукова, както вече казахме, като най-беззащитни децата са най-честата жертва на насилие, както в семейството, така и в училище, така и на улицата. Формите на агресия, да кажем, са изключително много и разнообразни, но кои от тях попадат точно под ударите на закона? По принцип, всяко дете, което е жертва на насилие, независимо на каква форма, дори и неглижиране, което означава, че не се задоволяват в пълен обем основните му потребности, здравни потребности, образование и всички останали, които родителите са длъжни да задоволяват, се смята, че е жертва на насилие и би могло да се работи и да се прилагат мерки за закрила, съгласно закона за закрила на детето. Физическото насилие, психическото, те предполагам също? Разбира се, най-често срещаните случаи са точно на физическо насилие, защото то има видима страна и често пъти хората станали доста чувствителни на тази тема, забелязвайки децата, особено в училище. Доста сигнали получаваме от училище, защото децата са всеки ден там. Те са точно пред очите на преподавателите, забелязват, ако не от първия път, от втория път, че има някакво насилие и започва работа на социалния работник от отдела за крила на детето. Има и случаи на сексуално насилие, те разбира с по-малко за щастие. Повечето случаи се разбира при по-големите деца, които вече сами са решили по някаква причина да споделят. Може би по-латентно става психическото насилие. По-трудно ли се разпознава от хората от обкръжението на децата? Ето, както казахте, в училище могат да ги забележат понякога. Наистина, по-скрито е точно това психическо насилие, макар че сега, имайки предвид информираността на децата, особено децата в по-висока възраст, над 10 години, 10, 12, 14 години, са доста чувствителни на тази тема и според възрастта, в която са, във фазата на развитието, на себеутвърждаване, така често пъти наистина ни понасят и точно тази форма на насилие, която се изразява в обиди, оценяване с различни такива непристойни думи. Имаме тази година два случая на тинейджери, сами които са споделили, които дойдоха при нас, за да кажат, че са жертва на домашно насилие. То е съчетано и психическо. Почти винаги психическото насилие стига и до физическо и обратно. Физическото почти задължително е съчетано и с психическо насилие, но това е вече при по-големите деца, които са намерили някаква подкрепа или, да кажем, при единия случай, при момичето, тя беше намерила подкрепа в нейна приятелка и дойдоха заедно. При втория случай, при момчето, то ползваше услугите на психолог, имаше консултиране към Центъра по превенция и към Община Варна и там е споделило с специалиста, които пък съответно ние имаме връзка и взаимодействие, те го придружиха до отдела и двете са настанени в кризисния център за деца, който е във Варна. Случаят, който за сексуално насилие, пак от момичето, което е жертва, намери сили да сподели, подкрепено от майка си, тъй като ставаше въпрос, за партньор. Ако намерят подкрепа в някой, задължително децата вече имат информация и търсят възможност да се променят нещата. Какви са съответно след това действията? Ето, както казвате, след като децата дори в такива случаи, които сами дойдат и се оплачат, какво се предприема? Казахте кризисен център, че се настаняват. По принцип, мерките за закрила са фиксирани в закона. Още от приемането на закона 2001 година
няма промяна в мерките за крила, няма промяна в закона, защото, повтарям от това, защото някои хора се притесняват, че ще има някакви кардинални промени и дори почти са настъпили и така ще бъдат много рестриктивно санкционирани родителите. Нали, промени няма, както сме работили, продължаваме по същия начин. Започва се работа в семейна среда. При всички случаи, нали, мерките задължително се прилагат в поредността, в който са изброени в закона. Работата в семейна среда означава, след като се оценят нещата и действително се стигне до там, че има такъв проблем, за какъвто сме сигнализирани, в случая домашно насилие. Започва консултативна работа, включване на родителите в програми, на децата в програми. Ако насилието е до степен, до която взаимоотношенията между родителите и децата са изключително конфликтни и тъй като става въпрос, и ако става въпрос и за по-големи деца, които имат собствено виждане, собствено мнение, нали, те се настаняват извън семейството, но това също е временно. Нали, просто докато се промени начина на взаимодействие в семейството, докато и децата, и родителите намерят общ език и начин да живеят заедно, без да влизат в такива форми на насилие. Така направихме мости към друг важен въпрос, именно тази национална стратегия за детето, която разбуни духовете в страната. Знаем, много протести се организираха от страна на притеснени родители и граждани. Основателни ли са техните притеснения? Какво ще им кажете? И всъщност те се притесняват, че едва ли не социалните служители ще могат и така да им вземат децата. Изключително са неоснователни, дори отначало, когато разбрах, че има такива протести, аз лично мислех, че това е някаква шега, защото просто, нали, няма такава промяна, която да налага някакви кардинални промени в мерките за закрила, в отношението, а децата са действително най-беззащитните, те имат нужда винаги от възрастен, който да им показва света, да опознават света, да ги учи на взаимоотношения и цялото познание, което те трябва да имат в себе си, за да изграждат по-нататък добри, както семейни, приятелски и всякакви взаимоотношения, така че действително би трябвало да се обръща по-голямо внимание на насилието срещу децата, защото те са бъдещи граждани на страната, нали? Няма как да неглижираме, след като имаме толкова документи подписани за против домашното насилие на партньори помежду си, да неглижираме насилието срещу децата. Както казахте, те като най-беззащитни, а и като малки, нали, това са бъдещи големи хора, които много често, може би и така и други пъти сме коментирали, че дори по този начин могат да станат ни бъдещи насилници и те самите. Вижте, при всички случаи насилието в семейството се отразява на по-нататъчните взаимоотношения на детето. Често пъти получаваме сигнали за насилие в училище или други обществени места от деца. В повечето случаи това се дължи на семейните взаимоотношения. Начина на живот в семейството, отношението на родителите към децата. При всички случаи дава отражение и то винаги в негативна посока. Така че наистина е много важно да се обърне внимание на темата и родителите да не се притесняват, че децата могат да бъдат изведени и взети от тяхните семейства. Напротив, те ще получат помощ и подкрепа в това да разбират своите деца, тяхните постъпки, както развитието на децата, така и децата също получават консултиране и обяснение на всички взаимодействия или отношения човешки в семейството, така че да не се стига до такива методи на възпитание, физическо насилие или всякакви други, да бъдат потърпевши. Иска да кажа особено за най-малките деца. Те няма как, нали, сами да сигнализират, че за тях не се грижат добре или са подложени насилие. Не сме имали случаи, в които да имат някакво физическо насилие, свързано с някакви видими белези. Тази година, мисля, че и миналата година не сме имали. По принцип има такива случаи в страната и тогава те се получават от лекуващи лекари, от спешна помощ и всички, до които се докосне детето, нали, в последствие за лечение.
Но въпреки, че нали, те няма как да сигнализират за насилие, само незадоволяването на потребности на лицата налага спешно предприемане на мярка закрила. Често пъти там може да бъде свързана и с извеждане на семейството. Тъй като толкова е изключително ниска възраст, да кажем на месеци, само едно неправилно хранене дава повод да имат много висок риск за живота и здравето на детето. Нали, там става въпрос за изключително стриктно дневен режим, така и зависимост на детето от възрастен, която ако възрастния неглижира задълженията си, би довело до фатални последици. В началото на нашия разговор си говорихме за формите на насилие. Така децата често са жертви на агресия, нали, казвам, тя може да е физическа, вербална, емоционална. Къде обаче е най-силен натиск върху мълчуганите? Дали семейството, дали на улицата или в училище? Така може ли да ги разграничим и да кажем къде е всъщност? Да, тук сме направили статистика за миналата година, където има разпределение на случаите по място, където е насилието. При всички случаи в семейството, но сега ще ви кажа, общо сигналите за насилие за миналата година са 68, в сравнение с предходната година са били 57, като имате предвид за миналата година, че сме получили 1054 сигнала, които сме проверили по различен повод и 68 от тях са зарегистрирани като сигнали за насилие над децата. Нали, бройката не е голяма, някъде около 6%. Горе-долу миналата година е било около 5%. Сега по разпределение брой случаи по вида на насилие най-много са физическото насилие, 24 случая. По пол и възраст най-много са децата между 12 и 16 години. Място на насилието 21 случая в семейството. При всички случаи насилието най-напред започва в семейството. Даже и да имаме сигнал за насилие в училище, вероятно то е започнало от такива взаимодействия, семейни, основани на насилие. Както казахте, и възпитанието също, и средата, в която растат децата, семейната среда. Много интересни данни, наистина, статистически. Тоест, тук, което казахте, отбелязваме леко повишение на случаите за една година. Ами да, така е. Мисля, че не са станали повече случаите на насилие. Даже мисля, че са доста повече, отколкото нали, достигат до нас. Просто хората са станали по-чувствителни на тази тема и подават повече сигнали. Нали, често пъти сигналите са неоснователни. Има много сигнали за насилие, когато, да кажем, родители в процес на развод, раздяла или вече са разделили, смятат, че детето е насилвано по един или друг начин, главно физически от партньора на майката или бащата, при който е останало, или от самия родител, при когото е детето. Повечето случаи нали, не са съвсем основателни сигналите, но действително сигналите, особено за скритите форми на насилие, сексуално насилие, психическо насилие, неглижиране при малки деца, предполагам, че са доста повече, отколкото нали, ние имаме като статистика, просто защото не са достигнали нали, до службата. Всъщност, друго нещо, което е важно, може би да кажем, има ли родители на територията на отдел за крила на детето във Варна, които да са били с отнети родителски права за някакъв период? Ние по принцип нали, не отнемаме родителските права на родителите, ако детето е жертва насилие. Зависи, разбира се, какво насилие. Но поне до случаите, които сме имали, ето последния случай, който имаме, ставаше въпрос за момче, тинейджър с физическо насилие. Така с родителите, особено бащата, нали, той също декларира, че използва такива методи на възпитание, физическо насилие. Нали, не се тръгва към това да бъдат лишавани или ограничавани родителите. Напротив, тръгва се към подкрепа на родителите. Това, което ние нали, водим като съдебно производство, това е дело по закон за защита от домашно насилие, като нали, обикновено, разбира се, не при тежки случаи на насилие, където има висок риск за живота и здравето на детето, се иска
да бъде наложена административна мярка, да се въздържа родителя от насилие и да премине през една програма, която е точно за насилници, която би му помогнала, нали, да преосмисли начина на взаимоотношенията между децата и себе си. Откликват ли родителите на това или се пънат, както се казва, така образно? Да, трудно е. Трудно е да накараш някой да участва някъде и да го промениш, особено когато става въпрос за хора, които са вече доста в по-висока възраст, самостоятелни. Затова, нали, се налага да водим такова дело по закон за защита от домашно насилие, защото тогава излиза съдебно решение за включване в програмата. Нали, на доброволен принцип малко при нас всеки не иска да му се бъркат в семейството, смятам, че той знае всичко. Нали, в България всеки е компетентен по всички въпроси. И трудно става на доброволен принцип. Разбира се, ние пробваме първо с разяснителна работа, с разговори, консултиране, да бъде на доброволен принцип. Трудна ли е комуникацията с родители, особено, а има ли такива, които са агресивни и към вас, към вашия отдел и служители? Да, трудна е комуникацията. Първо, защото хората все пак работят, ангажирани са, трудно намират време да посещават както нашите срещи, дори в семейството да е среща, човека трябва да отдели време за това. Още повече пък, нали, когато се налага след това продължително, а консултирането, за да има промяна, трябва да е продължително. Нали, няма как от една консултация, от една среща да очакваме някаква промяна. Тя трябва да бъде продължителна, минимум 6-1 година, за да има някакъв ефект. И е доста трудно, няма практика в България. Нали, човек да търси помощ или подкрепа от психолог, да не каже психиатър, се смята за изключително, бих казала, унизително, нали, че не може сам да се справи, макар че човека е точно за това има такива специалисти, за да помагат на хората, да се чувстват и те по-добре и да се справят по-добре с родителските задължения. И казахте за помощта, затова захващам и следващия въпрос, тъй като от огромно значение със сигурност да знаем как да помогнем на деца в такова положение, ако сме станали свидетели или разберем за нещо подобно. Един съвет от ваша страна към хората, какво да направят в такъв случай и как могат да подадат сигнал? При всички случаи е добре да се обърне внимание, нали, на такава ситуация или пък ако е докоснал се човек до този начин на взаимодействие в едно семейство. Може да бъде подаден сигнал в отдела за крила на детето. Сега се подават сигнал по телефона, по имейл. Нали, просто не е необходимо, винаги има човек, имаме дежурен, така е създадена организацията и в трите офиса, които имаме в Чайка, този в Аксаково, има дежурен, който може да приеме хора през целия работен ден, от 9 до 17.30, без обедна почивка. Ако това е станал човек свидетел на насилие извън нашето работно време, има национална телефонна линия за деца, също може там да се обади по телефона към полицията или този телефон 112, нали, те си ги препращат сигналите. Често пъти насилието е точно във времето, когато ние не сме на работа. Нали, то става почивни дни, вечер особено. Зачастяват такива сигнали. При всички случаи може да бъде подаден към полицията, тя е орган по закрила. Ние имаме договорено взаимодействие с тях. На следващия ден към нас се подават сигнали и какво е установено. Имаше такъв случай скоро, мисля, че беше тази година. Тъй като и на нас се обаждат през нощта, просто само да сме информирани, нали, ние няма как да тръгнем през нощта и очакваме на другия ден от полицията информация. Ставаше въпрос за момиче, тинейджърка, съседите са подали сигнал, просто защото майката е с психично заболяване в момент, когато престанала явно да така да се взема лекарствата, в криза, зачастили са сигнали, скандали, трошени и всякакви такива форми на и на физическа агресия, и на психическа над момичето.
И съседите наистина са подали сигнал към полицията, наложи се принудително да бъде настанена жената за лечение. Нали, може да се случи нещо непоправимо, тогава вече да подаваме сигнал е безпредметно. Особено когато говорим за човек с психически отклонения, наистина е важно, ето както и вие казвате, да се подават сигнали. По всяко едно време ще бъде отреагирано. Аз ви благодаря изключително много за този разговор, госпожо Конукова, на днешния ден, в който отбелязваме така деня за борба срещу насилието. Може би един призив към хората от ваша страна, какво ще им кажете на днешния ден? Пожелавам да не са често свидетели на насилие, на взаимоотношения на насилие, особено срещу децата, но ако попаднат на такива случаи, обязателно да обърнат внимание и да сигнализират.